Едни от най-многокомпонентните битки, правени някога, но решихме да запазим финала за най-доброто. Най-доброто, да, абсолютно, абсолютно. На война, уважаеми зрители, като на война. Предстои една голяма битка, която ще я разделим в 3 етапа. В първи етап ще играят всички заедно. Ето ги, те са тук. Този, който отпадне, ще вземе последното място и съответно ще получи една точка от тази битка. Във втория етап, това е друга игра, друга битка, ще има, естествено, друга игра, друга битка, която който отпадне, ще получи 2 точки. И в последния етап, двамата, които остават, ще играят за първото и второто място, съответно 4 и 3 точки. А сега, нека започнем с първият етап на състезанието. Финалистите вече са тук при нас. Да, здравейте. Готови ли сте? Сега ще ви кажем и правилата. Краси и Лина, как сте? Добре. Добре сте. Елпер? Аз се чувствам много добре с такава публика, виж какво става. Да. Подмазвач. Да. Подмазвач. Дени, ти? Аз се чувствам прекрасно, наистина публиката тази вечер е прекрасна. Искам да благодаря на всички, които са дошли тук да подкрепят своя фаворит. Аплодисменти! Ето и правилата на първата битка. Финалистите са на арената до малки масички, върху които има рамка за пъзел. Всеки от четиримата ще разполага с 6 кутии, като за всеки един кутиите са с различен цвят. Ето, зелени за Дени, черни за Алпер, оранжеви за Краси и сини, само сините за Лина.